Годината е 1847, 25 декември, 6 януари 1848 по нов стил. Дата, която ще остане завинаги паметна за българската история. В този ден, преди 170 години, България даде на света една светла и достойна за подражание личност. Христо Ботйов Петков. Символ на българското възраждане, символ на българската свобода. Поет, публицист, революционер, войвода, но преди всичко българин. Увенчан с славата на безсмъртието. Геният на цяла една епоха. Будител на цял един народ. Със свободен и непоколебим дух, поел по труден и суров път, Ботев отстоявал своите светли идеали за една чиста и свободна република. Сам поетът е казал: няма власт на тоная глава, която е готова да се отдели от плещите си в името на свободата и за благото на цялото човечество. Макар останал завинаги на 28 години, Ботев е безсмъртен, защото не е подвластен на смъртта онзи, в чийто дух тържествува свободата. Със своето свято дело, той доказа, че истинските герои остават завинаги в сърцата на хората. Жив е той, жив е! Там на Балкана, потънал в кърви, лежи и пушка, юнак с дълбока на гърди рана, юнак в младост и в сила мъжка. На една страна захвърлил пушка, на друга сабя, на две струшена, очи тъмнеят, глава се люшка, уста проклина цяла вселена. Лежи юнакът, а на небето слънцето спряло сърдито пече. Жатварка пее, не иде в полето, и кръвта още по-силно тече. Жътва е сега, пейте рубините с тъжни песни, грей и ти слънце в таз робска земя. Ще да загине и той юнак, но млъкни сърце. То, с който падне в бой за свобода, той не умира, не го жалеят земя и небо, звяри природа и певци песни за него пеят. Денен му сянка пази орлица и вълк му кротко раната ближе. Над него сокол юнашка птица и тя се за брат, за юнака грижи. Настане вечер, месец изгрее, звезди обсипят с вода небесен, гора зашуми. Вятър повее, Балканът пее, хайдушка песен. И самодиви бяла премяна, чудни, прекрасни песни поемнат. Тихо нагазят трева зелена и при онакът дойдат да седнат. Една му с билки раната върже, друга го пръсне с вода студена, трета го в уста цело не бърже, и той я гледа, мила, засмена. Кажи ми, сестро, де е караджата? Де е моята вярна дружина? Кажи ми, пък ми вземи душата. Аз искам, сестро, тук да загина. И плеснат ръце, па се прегърнат, и с песни фръкнат те в небесата. Летят и пеят, дурде усъмнат, и търсят духа на караджата. Но съмна вече и на Балканът юнакът лежи, кръвта му тече, вългът му ближе лютата рана, и слънцето пак печели пече. Слово за живота и делото на Христо Ботев ще поднесе Валентино Бойчев, ученик от 11-ти клас на средно училище Христо Ботев, Враца. Наричат го гениален поет,
ненадминан публицист и легендарен революционер. А ние го наричаме нашия Ботев. Нашето училище носи името му, а ние го носим в сърцата си. Както училището ни е институция, така Христо Ботев е институция в българската духовност. Осъзнавайки тази истина, заслужено се гордеем с нашия патрон, чиято 170-та годишнина честваме днес. Честа да носиш името на един от най-великите българи за всички времена, определено е повод за гордост, но и осъзната отговорност. Ние, младото поколение на България, напълно разбираме тази отговорност. Търсим нови пътища и съвременен тип мислене, с който да бъдем достойни за името на нашия Христо Ботев. Поетът, който извиси словото до космическа необятност, сля в едно словото и делото, демонстрира как личното прераства в национално, а националното в общочовешко. Днес и ние имаме амбицията да се извисим до общочовешки ценности, да бъдем единни и в различията, да бъдем граждани на света. Подобни чествания са повод за равносметка, за размисъл, за самооценка. Трябва да си задаваме въпросите, които и Ботев си е задавал. Да се запитаме, подобно на поета и публициста, готови ли сме на смирение и търпение, когато са отнети граждански права и свободи? Направихме ли всичко необходимо и готови ли сме да се пожертваме в името на висш национален идеал, готови ли сме да се обединим и с дружни усилия да покажем, че и ние сме дали нещо за общо човешкия напредък? Готови ли сме да се изкачим до онзи висок връх на подвига и да заявим, че сме подвластни само на бунтуващия се разум? Да обявим и високата цена на желанието да оставим следа след себе си. Надяваме се, знаем го, желаем го. Защото Ботевското е живо, като оня безсмъртен дух на юнака, който полита в небесата с целувката и песните на самодивите. Ботев винаги е с нас като сила, като воля и мисъл, като интелект и неукротима енергия на човешкия прогрес. Изборът е направен. С Ботев днес и завинаги. Предоставям думата за слово на кмета на община Враца, господин Калин Каменов. Уважаема госпожо Аврамова, народен представител, уважаема госпожо областен управител, уважаеми господин председател на Общинския съвет, уважаеми колеги, уважаеми общински съветници, скъпи съграждани и гости на Враца. Днес отбелязваме един от най-значимите дни в историята на нашата държава. Ден, в който отбелязваме и големия християнски празник Богоявление. Някак красиво и случайно в един ден празнуваме и Богоявление, и раждането на великия поет и революционер Христо Ботев. Някак случайно, но същевременно с това много логично отбелязваме деня, в който се ражда един от символите на нашето възраждане. Затова на днешния ден трябва да бъдем малко по-оптимистични. Защото 170 години след своето раждане, макар и вече във вечността, Ботев продължава да живее в сърцата на всеки един от нас, който обича България. България, за която той се отдаде, без да се замисля. Днес, скъпи съграждани, не е нужно да се жертваме, нито пък да рискуваме. Днес просто трябва да обичаме и да пазим. Да бъдем родолюбиви и да създаваме. За да бъдем благодарни за живота, паметта и делото на онези, които
загинаха, за да живеем ние днес свободни и достойни християни. Затова искам да ви припомня, че всичко зависи от нас самите. Ако ние искаме да бъдем достойни, то ние ще го направим. Ако искаме да живеем по-добре, то ние ще успеем. Ако искаме да бъдем щастливи, то ние ще го постигнем. Само ако вярваме. Ако вярваме силно, ревностно, така както е вярвал Христо Ботев. Затова не забравяйте, че всичко е в нашите ръце и сърца. Аз съм сигурен, че тук в нашия град има много достойни родолюбци, които никога няма да забравят, а ще възхваляват и напомнят, ще възпитават у най-малките, така както в Пепи. Да помним, да предаваме и да се гордеем, че сме потомци на великия Христо Ботев. Честит празник! В знак на признателност пред живота и делото на поета-революционер Христо Ботев, венци и цветя поднасят. Кметът на община Враца Калин Каменов. Владимир Уручев, депутат в Европейския парламент. Народният представител инженер Петя Аврамова и политическа партия ГЕРБ. Народният представител от Обединени патриоти Красимир Богданов. Народните представители от БСП Николай Иванов и Иван Генов. Областният управител на област Враца Малина Николова. Общински съвет Враца. Областен съвет на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва Враца. Врачанска митрополия. Регионален исторически музей Враца. Регионална библиотека Христо Ботев. Народно читалище Развитие 1869 Враца. Обединено училище Христо Ботев, село Баница. Начално училище Иванчо Младенов. Средно училище Христо Ботев. Профилирана природо-математическа гимназия академик Иван Ценов. Профилирана езикова гимназия Йоан Екзарх. Граждани и гости на града.